Веднъж няма да ме кръщиш като баба и ти яга. Ай, спирай да съм махам. Спирай, ще чупя. Сега, аз седях без да говоря. Ти, не просто ти няма ми кажеш какво ще правя. Аз спирай веднага. Дори да отивам зарядно, тук е зарядното, спри. Ти нали не искаш да се излагаш? Това, не, ти няма ми кажеш какво да правя на мен. Спри веднага. Моята кола няма да... Знаеш какво, защо съм ти? Аз съм зарядно. Тук съм продавач в теки полиси. Какво? Спримай на Петрова са маха. Ставай, ще чупя колата му. Дай да спрем се. Нищо е. Просто си малумна. Тия хора сега ще гледаш видеото после. Да видиш как аз сидя и мълча. Не, просто ти ми се изкрещя. И аз може така, без да искам да ти изпляскам ли цига за шамар. И ще съжалявам много после. Ай сега примерно. Ай чао. На Петрова съм ела. Айде, би си майката сега. Извинявам се. Не да ме блъсни, ще убия. Стой! Стой на педал! Шипей, бай! Значи сега беше и готово, возваше се, нали? Обаче вече, нали гледаш човек така, като мога му най-удобно, накрая свободи вече сама. Нали? Нали? Какво става, маняк? Брат, ти върна ли? Има ли туалетна? Чакай, че целите ми пръсти са в шоколад. Все едно съм бъркал на някой педал в задника. Къде е туалетната? Просто хапнах една кифа с чоколад. Чивай, баф, песовите ми. Брат, ти мръдна ли? Нас хуй съм мръднал. Моля, бей. Как е, брат, моля? Така, урок за малките деца, как са мият ръцете. Така, слушай, първо, сапонисват съдвете с плавни, въртеливи движения. Майките путката ти и беше се. Мисля, че не мога да се изпекая на видео, че е много ясно. Така, между другото, ако някой е забелязал колко съм, нали, прост. Ох. Мале, брат, мръдна ли е, брат? Сега ще си измия ръцете, пак естествено, нали, първо си ги измих да се хвана кура, защото ми се пуша една пура, сега ще вляза сетката. Ай, че... Сигурно не бе много приятна гледката в Кенеф. Обикновен Кенеф на бензиностанция. Кафе има ли, брат? Супер, нещо друго. Сега тая отиде да се купува някъде зарядно, пък случайно може да имаш. Имаш ли зарядно за такова USB-C, му го нарича. А тя купи, примерно, какви са? Какви са си купи? От лот просто. Вот,
Продадем, продадем някакви китайски купени. Някой да се прави пилон на шампион. Брат, ти мръдна ли, брат? Гледаш ли моето кило? Не си мъгъл. Искаш да кажеш нещо на твоите фенове? Хубаво, брат, айде. Брат, ти мръдна ли, брат? Мръдна ли, брат? Ох, много яко. Гангстерите ми ядат баници. Знаеш ко маняк? Ще те ебай, обитака, ти направиш чупи, тъпомера, маняк. Кой е дат гангстер?